Казвам се Костадинка Канадинова и съм директор на комплекс за социални услуги за деца и семейства град Брацигово. Това, което искам да споделя и да благодаря на спонсорите, които се умяха да намерят средства, за да организират курсове за подготовка на кандидат-студенти и на кандидат-зрелостници. Това беше нещо много важно за нормалното съществуване на децата. В смисъл какъв? Да се умеят да повярват в себе си, че не са по-различни от другите и че имат равен шанс за участие в предстоящата предизвикателство, което е за тях в бъдеще. Обучават се 3 момичета. Те посещават 2 пъти в седмицата школа, на която получават подготовка по български език и литература. Важно е за тях да изкарат добри резултати, за да бъде по-лесно реализацията им след като излезат от институцията. Разчитаме на тяхното по-сериозно отношение, защото това, което те правят, ще дадат добър пример на всички останали, за да ги последват. Аз съм Любов Йонева и хода 2 пъти седмично в град Пазарджик на уроци за матурите по български литература. Много ми е трудно да правя анализ на стихотворение на Заглобей. След като завърша 12-ти клас, искам да съм учителка до 4-ти клас, начална учителка по български по литература, а може и по география. Казвам се Катя Булева. 2 пъти седмично ходя в Пазарджик на уроци по български литература. Искам след като завърша 12-ти клас да кандидатствам за детска учителка по български. Здравейте, аз съм Надяна. Ходя на уроци 2 пъти седмично в град Пазарджик по български литература. Там ни подготвят добре. Това мисля, че ще ми помогне за матурите. Мисля да кандидатствам след това, но не съм решила все още с какво. Предпочитам езикова култура вместо литература. Трудно ми да правя анализи и всичко друго ми харесва. Български литература ми е любимия предмет.